Агадели Кеш. Това е новият кичек, новият. На 30-та секунда без рози, без рози. Всичко е добре. Ешаме, Агадели. Оригинал. Агадели. Агамавия. Агадели. Агакеш, Агакеш, Агадели. Агамавия. От абитуриента още пари кючека да продължава. Кючека продължава за Агадели до специално. Всичко е бобен, кючека е наред. Окаме с вас, кючека е на вас. Всичко е бобен, кючека е наред. Окаме с вас, кючека е на вас. Айде кючека за Агадели да продължава. Поздрави само за Агадели. Всяка майка Агадели не ражда. Вярно е, вярно е, вярно е, вярно е. Всичко е побед. Всяка майка Агадели не ражда. Шампиони не ражда и могат. Всяка майка Агадели не ражда. Айде малка, тумеки мъжадева. Яшаме Агадели. Още пари от Агадели. И още 10 очи. Кючека продължава. За дядото специално. Най-модерният дядо, най-модерният. Още пари от жената на Агадели. Кючека да продължава. Още пари от Агадели. Кючека да продължава. И още пари от Георги Кючека да продължава. За Агадели. И за Георги Самимчо Кючека да продължава. Яшаме Сойчо. И още пари предлагат. Още пари от Лена. Али Кючека да продължава специално. И още 5 очи. Кючека продължава. От Агадели специално за неговия дядо. За най-модерния. Айде за най-модерният Агадели. От Сашо Пирушка пристигат поздрави за Георги. За Агадели Кючека да продължава. От Гошо, още пари. Кючека да продължава. За Агадели за Георги. Кючека да продължава. Още поздрави от Минчо за Агадели и за Чичо Георги. Кючека да продължава. Още пари от Иван. Още пари от Агадели. Иван Кючека за Георги да продължава. Ватиганчо. Пристигат пари от Иван, казва той така, за най-добрият оркестър. Най-добрият оркестър за цяла България. Кючека да продължава за Георги и за Агадели. Чека да продължава. Внимание, още пари от Агадели. Продължаваме по желание Вим Зурна. Яша!
още пари пристигат от общината на Гадили. За двамата брата и кючега да продължава. Пари за Георги и за Танко кючега да продължава. И още пари от Агадили. Кючега да продължава. А ние ще бе Агадили. Значи поздрави лично от оркестър Балкан за Агадили. За човека, който направи този кючек хит дори в Северна България. Кючека продължава само за Агадилито. Яшаве шампионе. И още пари. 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 И още. И още. И още. Куп пари от Агадили. Да продължава само за Агадилито. Живи здравите, брати, за основателя на оркестър Балкан за кючека Агадили, човека, който достигна до Северна България. Яшаве Агадили, шампион си, брати, оригинален си. И Яшаве Агадили. Колеги, лично поздрави от Бате Ганчо, а той казва така: Марковия кючек на Ало Агадили. Айде Балкан! Айде Балкан! Сега! Агадили! Агамафия! Агадили! Агапикос! Агадили! Агамафия! Агадили! Агатеш! Агатеш! Кючека да продължава. И още на пара. Агадили кючека да продължава. За оригинала